22 октомври 2017 господовалето. Една от моите милени дестинации е Пелистър националния парк. Прекрасно место за odmor. Familija. Да. Това е най-интересната чешма. Това е сега. Тук е изпутът на медуза в сниг. За лоша кръв. Само от зимска идила. Много интересно. Това е моята прекрасна Баба Планина и националния парк Пелистър.